Здравейте! Днес ще разгледаме как да се направим конструктивна основа, върху която да можем да моделираме кимоно ръкав, реглан ръкав, клинен ръкав и ръкав с паднало рамо. Какво имаме? Имаме един... Опа! Все пак добре е да го сложа върху бялото, за да се вижда по-добре. Имаме един двушевен ръкав, който двушевен ръкав сме го направили едношевен. Сега ще ви кажа по какъв начин, ако имате двушевен ръкав, много лесно може да го направите едношевен. Съединявате двете части на ръкава, горна и долна, при лакътния шеф, като вижте по какъв начин. Двете части съвпадат при пресечните точки на лакътен шеф и ръкавен овал и при пресечните точки на лакътна линия и лакътен шеф. Така, какво ни е необходимо от тук нататък, за да след като имаме един едношевен ръкав или събрани двете части на двушевен ръкав в един общ ръкав, което пак ще рече, че е станал едношевен. Какво е необходимо да направим, за да можем този ръкав да го използваме като база и тази база да ни помогне да направим ръкав, който е много-много по-интересен от класическия прикачен ръкав. И аз в момента играя пак ролята на манекен и съм с клинен ръкав. В петък в Бизестена бях с ръкав с паднало рамо. След малко ще разгледаме основните видове ръкави, но първо да продължим с конструктивната основа. Имаме си ръкава, за да се спестим някои излишни построения. Ръкава ви го давам на готово. Казах, че може да бъде или едношевен, или събрани в едно частите на двушевен ръкав. Започваме разделянето на ръкава от най-горе намиращата се точка на ръкавен овал. Или тази точка на ръкавен овал, която е центъра към рамото. Тоест, когато съединим предна и задна част в раменете, трябва най-високата точка на раменния овал да съвпадне с раменния шеф. И така, момичета, само че правим уточнение, че това не е винаги при всички методики, но при методиката, която използваме, е точно така. И така, момичета, от най-високо намиращата се точка на ръкавния овал към лакътната линия спускаме перпендикуляр. Или казано по друг начин, от най-високата точка на ръкавния овал изчертаваме вертикала, която достига до лакътната линия. Лакътната линия в случая е в хоризонтално направление. А сега погледнете. Под лакътната линия продължението на вертикалата е в леко наклонена линия. И тази леко наклонена линия е приблизително успоредна на контура на вътрешния шеф на ръкава. Ето по контура на вътрешния шеф на ръкава. Ето е леко наклонената линия. Дали ще бъде наляво? Дясно, ама няма никакво значение. Ето става дума за тази линия, която вие в момента всички виждате в моя ръкав. Точно поради тази причина днес съм с това сако. И сега, момичета, смело и безотговорно режим по цялата линия, която се получи от вертикалата между най-високото място на ръкавния овал и лакътната линия и
линията, която е леко наклонена и е между лакътната линия и линия на подгъва. По този начин, като срежем смело и безотговорно, не е чак толкова безотговорно. Естествено, ние не сме безотговорни, дами. Тук, вижте, по-нататък ще направим дори и леко закръгление. Вече какво имаме? Имаме част, която се пада за задна част и част от ръкава, която се пада за предна част. След мъничко ще разберете защо точно ръкава съм го разпечатала на оризова хартия или казано друг начин на паус. Но, понеже аз съм срязала по линията на срязване мъничко в страни, първо ще се позволя леко да дублирам шева, леко да дублирам линията, която всъщност е контурна шев. И то точно този шев, който ви показах преди малко. Този контур по-нататък ще стане част от външния шеф на ръкава. И така, момичета. Няма изобщо никакво значение в случая. Дали ще започнем с ръкава на предна част или ръкава на задна част? Това, което ще направим, е да преминем към крайни раменни точки и на предна, и на задна част и по посока на ръкавната извивка да отмерим половин или 1 сантиметър. И понеже искам да бъде по-видимо, аз предлагам да отмерим по 1 сантиметър. 1 сантиметър отмерен от крайна раменна точка на задна част. Крайна раменна точка е пресечната точка на рамото и ръкавна извивка. И 1 сантиметър отмерен крайна раменна точка на предна част. Готови ли сте до тук? Пак ви повтарям, не е задължително да бъде твърдо сантиметър, може да бъде и половин сантиметър. Важното е разстоянието да бъде между половин и 1 сантиметър. Готови? Сега, момичета, кукичета, щом сме готови, хайде да преминем. По-ми е лесно на мен сега в момента с предна част. Вижте по какъв начин слагам тази част от ръкава, която казахме, че е за предна част. И ръкава, и предна част на дамското сако съвпадат при ръкавния център. Ето къде е той за... Ето къде е ръкавния център за ръкава. Ето къде е за предна част. Лесно се личат. И погледнете, след като съвпаднат, завъртаме около съвпадането при ръкавния център, докато ръкавния овал опре в точката, която се намира на 1 сантиметър от крайна раменна точка. Видяхте ли как става номера? Да повторя ли?
След което девойки французойки смело и безотговорно лепим ръкава в тази позиция. Пак повтарям, съвпадат ръкав и ръкавна извивка на предна част при ръкавните центрове и завъртаме, докато разстоянието между ръкавния овал и край на раменна точка стане в нашия случай 1 см. И сега вече смело и безотговорно. Но пак ви казах, изразът е такъв, но ние все пак сме отговорни. Липим. Утре с кой сме на манифестация? Тоест всички тук присъстващи сме на манифестация. Някои с тоги, други без тоги. Не се притеснявайте, ако леко се нагърча, все пак това е пауз. Тук взех първия ми попаднал лист, който се оказа червен, за да притисна. Така, готови ли сме до тук, момичета? Щом сме готови до тук, правим абсолютно същата работа и за задна част. Ръкава към задна част трябва да съвпадне с ръкав и задна част съвпадат при ръкавните центрове. Тоест, ръкавния център при ръкавен овал трябва да съвпадне с ръкавния център при ръкавна извивка. След което завъртам. Докато разстоянието между край на раменна точка и ръкавния овал стане 1 см. Тоест там, където ни е отметката от 1 см. И правим абсолютно същата работа, каквато направихме с предна част. Стой, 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 не мърдай. Готови ли сме, момичета? Стигнахте ли ето до тук? Ако сме стигнали ето до тук, следва само още едно действие. И това действие е най-интересното. Какво общо забелязвате между сакото, с което съм в момента, и сакото, с което бях в Безестено? Да, да, да. То
Точно. Имаме за облене. Сега вече е време да вземем по една кривка. Точно получава си. Точно така. Време ни е да вземем по една кривка и да направим заобленията. При ръкава на задна част не е толкова интензивно заобленето, след маничко ще кажем защо. Но при ръкава на предна част виждаме, че заобленето е доста по-интензивно. И внимаваме кривата да бъде такава, че да не образува ъгълче при крайна раменна точка и после плавно да премине по линията на разделяне на двата ръкава. Тоест, момичета, сега вече направихме овалите и за предна, и за задна част. И правейки тези овали, на нас не ни остава нищо друго, освен да кажем, че конструктивната основа вече е готова. Видяхте, не е никак сложно. Някои хора се плашат от това да направят дреха с кимоно, с регла, с паднало рамо, с клинен ръкав. Обаче имаме ли една точна, коректна конструкция на дамско сако? С един хубав ръкав, няма значение дали е двушевен или едношевен, защото, както ви показах в момента, много лесно двушевния ръкав можем да го направим на едношевен. Сега, момичета, сега ще мъничко ще спрем да конструираме и мъничко ще погледнем теоретично. Много ясно от конструктивната основа, върху която можем да разработим кимоно, реглан, клинен, с паднало рамо ръкав или тяхни комбинации, много ясно ми показват защо е толкова важно да съобразим конструкцията на ръкава с движенията на ръката? Понеже движенията са по-интензивни в посока отзад напред, точно поради тази причина ъгъла, който сключва ръкава на задна част, е по-голям спрямо ъгъла, който сключва ръкава на предна част. Тоест от този тип ръкав си личи тази особеност, която особеност винаги трябва да я спазваме, за да получим наистина една много добре направена конструкция, за да може да не като си вдигнем ръцете, да се чуе звук или да изместим нагоре цялата дреха. И от друга гледна точка, когато осигурим максимално безпрепятствено движенията на ръката, то тогава и дрехата ще изглежда по-добре. Няма да се получат надърпвания на някъде, усуквания. Ето защо, за да се осигури безпроблемно движението, имаме по-голям ъгъл между ръкава на задна част и задна част, отколкото между ръкава на предна част и самата предна част. Защо обаче ме накарах да направим конструкцията с пауз? Защото погледнете и за задна част, и за предна част има участъци, които участъци се припокриват. Имаме припокриване на ръкава с задна част. Имаме и припокриване на ръкава с предна част.
А за да направим ръкава, буквално да е ръкав, който да има свобода на движение най-вече в подмишъчния участък, то трябва, погледнете, веднъж участъка, където се припокриват ръкав и задна част, веднъж той трябва да премине към задна част, веднъж трябва да премине към ръкава. Тоест, целият този участък, който сега в момента ще се позволя да штрихова, целият този участък трябва от тук нататък така да направим моделната разработка, моделния вариант, че по някакъв начин той да се клонира, да се дублира. По същия начин е и за участъка за предна част. И как решаваме този проблем? Този проблем го решаваме с декоративно-конструктивни шевове, които декоративно-конструктивни шевове да отделят по някакъв начин ръкава и съответно задна част и ръкава и съответно предна част. И момичета, погледнете, тези декоративно-конструктивни шевове винаги започват от ръкавния център на предна част, който съвпада с ръкавния център за предна част на ръкава и от ръкавния център за задна част, който съвпада с ръкавния център за задна част на ръкава. Защо точно тези точки? Защото точно под тях започват участъците, които участъци веднъж трябва да минат към предна част, веднъж да минат към задна част. И в зависимост от това, момичета, на къде са насочени тези декоративно-конструктивни шевове, ние говорим, че имаме кимоно ръкав, реглан ръкав, вклинен ръкав и ръкав с паднало рамо. А както ви казах, тези ръкави можем да ги и комбинираме. И сега ще ви покажа от учебника. Започваме първо. Кимоно ръкав. Погледнете. Декоративно кимоно ръкава също е наречен ръкав, който е изцяло скроен с предна и с задна част. Изцяло, изцяло, но не съвсем изцяло. При него декоративно-конструктивният шев, който ще оформи кимоно ръкава, е насочен към предна и към задна част. Или пък може да бъде насочен и към самия ръкав. Тоест, погледнете, насочвайки декоративно-конструктивния шев към предна част, виждаме, че по този начин веднъж ромбоидният участък, който заштриховах, ще премине към ръкава, веднъж ще премине към странична предна част. Защото декоративно-конструктивният шев ще позволи ромбоида, който оформя подмишъчния участък и на предна част и на ръкав, пак ще повторя веднъж да премине към предна част, веднъж към самия ръкав. Хайде да видим някакъв друг пример за кимоно ръкав. На 120-та страница. Сега погледнете, момичета. В този модел имаме кимоно ръкав, който шевът, който ще позволи ромбоида на подмишъчния участък веднъж да премине към ръкава, веднъж да премине към предна част. Този декоративно-конструктивен шев участва и в
Таляването. Тоест, в случая имаме обединяване на декоративно-конструктивния шеф, който ще оформи кимоно ръкава, и рединготния шеф, който ще оформи вталяването, и не само вталяването, но и бюстовата област, защото после в миниатюрната свивка, насочена към декоративно-конструктивния шеф, ще се трансформира бюстовата свивка. И хайде да видим вече в резултат, като отделим предна част и ръкава и странична предна част, какво ще се получи. Виждате ли, вече това е окончателният вид на централна предна част, изцяло скроена с ръкава. И под нея имаме странична предна част. И погледнете, момичета, точно участъците, които оформят подмишечната област и за ръкава, и за предна част. Точно при тях имаме дублиране на... Ето този ромбоид. Веднъж погледнете, той влиза към странична предна част. И веднъж погледнете, той отива към ръкава. Моля? А после веднъж, като ги свикне човек да ги прави, става много лесно и става по-интересно. А да ви кажа ли и още една тайна, защо предпочитам да се правя саката с такъв тип ръкави, а не с прикачени ръкави? Аз съм го казвала на ваши колеги. Не само защото изглеждат от дизайнерска и от конструктивна гледна точка по-интересни. Ами такъв тип ръкави се изработват много по-лесно от прикачените ръкави. Защото прикачените ръкави трябва да им правиш на дръжка. А в случая даже ако става дума за кимоно ръка, той ръка, при него тише е само подмишечната област. Така, хайде да се върнем пак. Кимоно ръкави го видяхме. Реглан ръкав. При реглан ръкава имаме декоративно-конструктивен шеф, който съединява ромбоидния участък или подмишечната област с вратна извивка или участък, който е близо до вратна извивка. Мое вклинение. Мое вклинение е много... Знаете ли как се нарича на английски вклинение ръка? Семирегла. Полурегла. Те затова се приличат много. Фактически, ако затворим свивката, този участък ще се присъедини към участъка на целия ръкав. И погледнете, веднъж ромбоида преминава към ръкава, веднъж преминава към предна част. Същото и с задна част. Веднъж преминава към ръкава, веднъж преминава към задна част. И понеже тук мисля, че имаше доста регла на ръкави, ръкав е любимото ми сако от целия учебник, което поради причината, че вече не мога да го нося, сакото е тук. Защо не мога да го нося, няма да обяснявам на видеото си. Модела е тип бавна мода, така че би трябвало да мога да го нося и сега, нищо, че този учебник е на 100 години. Не е на 100 години, но гледайки как изглеждат дамите. Ето, тук имаме вклинен ръка. Да, вклинен ръка. Тук имаме с паднало рама. Какво, Милинка? Майка ми, която е почти на 80 години, но младее,
една жена в събота се движихме двете, една жена я пита, бени, вика, с вас ли долу горе на бурки. И майка ми казва, че ми на колко години сте? И жената казва на 62. И майка казва, да е почерпя, аз казвам съм все още на 79, ама живот и здраве. Даже ми е сърдита, че не беше в Бизестена. Ами, защото е много такава, много чувствителна и се викам аз за представяне ли ще мисля или за нея. И още повече ми е сърдита, че шефката на Бизестена е ученичка и тя пита за нея. И тя пита ли за мене? Викам ми, че естествено, че пита за теб. Така. Момичета, тук виждате един класически реглан ръкав, който пък много си пасва с една шалияка. Пък нямате си понятие, пък може и вече да някой от вас да си има понятие. Нямате си понятие колко самата комбинация между реглан, ръкав и шалияка улеснява моделирането на реглан, ръкав улеснява моделирането на шалияка. Но сега в момента ще обърнем внимание на реглан ръкава. Погледнете реглан формата с извита крива, в случая е прекъсната от само момент да оправя фокуса. Да, вече е по-добре. В случая реглан кривата или кривата, която оформя реглан формата, е прекъсната от свивката, но вече в последствие, след като се затвори свивката, като се трансформира по някакъв начин, ще се получи цялостната реглан форма. И какво виждаме? Че благодарение на реглан формата веднъж участък от подмишъчната област, ромбоидния, той веднъж преминава към ръкава, веднъж ще премине към предна част. И хайде да видим в резултат какво ще се получи. Хайде да не е изчезнал. В случая даже съм ги разделила. Виждате ли това вече предна част и погледнете регла формата. Участъка ромбоидния вече оформи подмишъчния участък от предна част, а прибавени към ръкава оформи подмишъчната област и на ръкава. Ето ми го любимото сако. Тук някъде в залата е и при него имаме абсолютно същата конструкция на ръкава. Даже ще видя дали... почти може да се види. Реглан ръкава го няма, но е останала предна част. Погледнете как ромбоидния участък всъщност оформя самата ръкавната извивка в подмишъчния участък на предна част. Още един реглан ръкав, което ще рече, че виждате ли тази яка, която сега наистина не е модерна, която последно бяхме започнали да правим една подобна вчера? Има я в учебника, така че въобще не се притеснявайте, че компютъра изневери и така или иначе не можахме да направим видео с моделиране на яките. Но сега яките сме ги оставили на страна да погледнем ръкава. Погледнете реглан формата. Може да и дадем много-много различен геометричен вид. Само какво трябва да спазим при нея? При нея само трябва да спазим, че с някаква си непрекъсната линия трябва да съединим там, където се съединяват ръкавните центрове на предна част и преден ръкав. Или, казано по друг начин, трябва да съединим ромбоида или подмишъчния участък с вратна извивка, с някаква линия. А каква форма ще й дадем на тази линия? Това няма вече абсолютно никакво значение.
Може да я направим зигзагообразна, стига да можем да я изработим. Същото е с декоративно-конструктивния шев, който отделя предна и странична предна част, задна и странична задна част при кимоно ръкава. А може такъв шев да има и върху самия ръкав. Важното е ромбоидния елемент, ромбоидния участък веднъж да мине към ръкава, веднъж към предна или задна част. Това е конструкцията на задна част. Ето вече как изглежда ръкава, когато самата реглан форма има ъгълче. Ето как изглеждат задна и предна част, когато реглан формата има ъгъл. И така, момичета, преминаваме след реглан ръкава. Кой съм сложила? Сложила съм ръкава с паднало рамо. Искате ли после да направим всички един ръкав с паднало рамо, като на моето сакол, безистено? При него какво е характерното, че имаме декоративно-конструктивен шеф, който декоративно-конструктивен шеф ще отдели ромбоида веднъж да мине към предна част, веднъж към ръкава и веднъж да мине към задна част и веднъж към ръкава. Декоративно-конструктивният шеф започва над ромбоида, но не е насочен нито към задна част, нито към предна част, а е насочен към самия ръкав и той е насочен към външния шеф на ръкава. А външният шеф на ръкава е точно линията, по която срязахме ръкава и той стана предна част на ръкав и задна част на ръкав. Тоест линията на срязване е външния шеф, но не цялата линия на срязване. А вече тази линия на срязване постепенно преминава и в заоблената част. Тоест външният шеф включва заоблената част, започваща от крайна раменна точка и преминаваща към линията на срязване на ръкава на предна и задна част. Тук по същия начин външният шеф на ръкава започва от линията на крайна раменна точка и постепенно там започва като крива линия, която постепенно се влива в линията на срязване на ръкава. И погледнете какво имаме. Имаме леко паднал ръкав. Разстоянието от крайна раменна точка и мястото, откъдето ще премине падналото рамо, трябва да го нанесем и в задна част. Но погледнете, или ще го нанесем с еднаква стойност, тук е 3,5, тук почти 4, или ще сложим 0,5 см. Тоест, разстоянието от тук до тук за задна част, т.е. с 0,5 см повече. Разстоянието от тук до тук между крайна раменна точка и шева, оформиш падналото рамо, е равен на разстоянието между крайна раменна точка и шева, оформяш падналото рамо на предна част, плюс 0,5 см. Това се прави с цел, момичето, да се изравнят контурите. Както раменния контур на задна част е по-дълъг от раменния контур на предна част, така и овалната форма на ръкава на задна част е по-дълга от овалната форма на ръкава на предния част. Ако имаме паднал ръкав, който е изместен надолу от крайна раменна точка, само с
1,5-2 см. Тогава не е нужно разстоянията да бъдат различни. Тогава и разстоянието между край на раменна точка и шева, оформяш падналото рамо на предна част, и разстоянието между край на раменна точка и шева, оформяш падналото рамо на задна част, ще бъде еднакво. Но ако имаме по-голямо разстояние, тогава задължително разстоянието между край на раменна точка и шева, оформяш падналото рамо на задна част, ще бъде с 0,5 см по-голям от този на предна част. Така, хайде да разгледаме няколко паднали рамене. Паднали, па после станали. Погледнете нещо интересно, че падналото рамо, когато го имаме, ние можем да обединим ръкава да не бъде от две отделни части. А можем да ги обединим да бъдат от една част. Така, паднало рамо, един любим модел, който така и не си го уши, който смятайте учебника е от 98 година. Била съм само на 30 години. Аз се изкарам. Колко сте? Да, 25 годишен е учебник. И така, този модел много си го харесвам, но така и не си го уши. Но при него също имаме паднало рамо. И погледнете много често при ръкавите с паднало рамо, самата форма на падналото рамо е продължение на декоративно-конструктивния шев. При моите сега, които ги правя с паднало рамо винаги. Да, и си ги модифицирам. Това е много хубаво, защото имаш ли вече една кройка, която си я харесваш. Много лесно можеш да модифицираш. Много лесно, понеже момичета, запомнете. Кимоно, реглан, вклинен и ръкав с паднало рамо използвате най-съща конструктивна основа. Много лесно можеш да модифицираш една кройка в друга. Много лесно от кройка с паднало рамо можеш да направиш регла или вклинен. Напоследък не съм правила кимоно, поради причината, че кимоно ръкава е този, който поема най-голямо количество плат. И има най-голям остатък. И в крайна сметка не ми се е случвало да купя по-голямо количество плат, за да нареда кройките кимоно, пък вече така или иначе се стремим за към устойчивост. Няма смисъл да се хаби толкова плат. Но на... Ако понякога може да вземеш и по-евтен плат, но няма смисъл, нали, при положение, че можеш да намериш. Е, може би има някой модел, който наистина най-много ще се пасне с кимоно ръка. Тогава вече ще направиш тази жертва. И сега погледнете, в случая имаме директно продължение на декоративно-конструктивния шеф и оформяне на ръкава с паднало рамо. И това, което говорих, разстоянието между R1' и R1 малко е равно на разстоянието между R3' и R малко, но плюс с 0,5 см. И така, момичета, хайде да видим и вклинен ръкав. Ще направим малко почивка след вклинения ръкав и ще направим после една конструкция на ръкав с паднало рамо. Но какво научихме от този час? От този час научихме, че конструктивната основа за някои хора е много плашеща, но тя всъщност се прави много лесно. И второ, имаме ли конструктивната основа? Вече можем да я разиграем и да разигравайки тази конструктивна основа да правим различни видове като форма ръкави. Защо е полурегла на английски? Защото понякога много прилича на реглан. Но, вижте, декоративно-конструктивният шеф е насочен към рамото.
И понеже е насочен към рамото, където рамото на предна част е по-късо от рамото на задна част, разстоянието от крайна раменна точка до декоративно-конструктивния шеф на рамото на предна част не се пренася директно в същото разстояние за задна част, а разстоянието от крайна раменна точка до декоративно-конструктивния шеф, оформящ вклинената форма на задна част, е равно на това на предна част плюс около половин сантиметър. Тоест, запомнихте това правило, важи само за вклинения ръкав и за реглан ръкава. И така, хайде да видим сега тук един клинен ръкав. Тук ли беше? Да, а не. Имаше ли клинен ръкав изобщо? Имаше, естествено. Нормално е. Миме, като сме на 100 години, да забравим. И погледнете. Започва от ръкавните центрове, където съвпадат ръкавен център на ръкавна извивка и ръкавен овал, т.е. над подмишечния участък, и завършва на 5 см при рамото от крайна раменна точка. На задна част тези 5 см автоматично са станали 5,5 сантиметра. И вижте как ще изглежда кройката на предна част. В този участък вече се е скрил ромбоида. В този участък за задна част също се е скрил ромбоида. А ето, погледнете как изглежда кройката на ръкава за предна част и тази за задна част. И могат кройките да бъдат обединени, но пък на мен винаги ми харесват повече разделени. И по-красиво, и по-елегантно, по-интересно. Така, благодаря за вниманието. Отиваме в кратка почивка. Паненката снимка на тези сърка се разминава с паненката снимка. Защото това вече, когато имаме конструиране за напред, нали можем да си го позволим? Тоест, описано е вътре как става конструирането. Точно така, точно така, точно така. Но вече когато напреднем с материала, нали смята се, че когато е изместено към страничен шеф, стои малко по-елегантно и малко по-добре. Точно поради тази причина. Но нали понеже когато го учим още като начинаещи, не си позволяваме тази волност. Но вече като напреднали, можем да си позволим. Това вече е въпрос на дизайн и реално погледнато момичета като въпрос на дизайн, ние можем да си го позволим от дизайнерска гледна точка, защото то не нарушава по никакъв начин точността на конструкцията. Тоест има неща при моделирането, които говорихме, че можем, имаме по-голям мащаб на действие. Да изместваме нещо малко в по-наляво или по-надясно. Продолжение